почти 4 години на този пост, госпожа Колешева Карайончева заслужила уважението на своите колеги с отношението си към служителите, с лични качества като ръководител и като човек. Успява да мотивира учители, помощни възпитатели и всеки член на екипа да даде всичко от себе си, за да надгражда непрекъснато личните си умения и компетентности, за да бъде максимално ефективен в името на децата. Колеги, изключително вълнуваща наистина тази обстановка в това емблематично място да застана пред вас, за да благодаря за оценката, за признанието. Приемам наградата не толкова в личен план, колкото оценка и признание за екипа, с който работя, на който сърдечно благодаря за всичко. Тъй днес с нас. Всичко се случва наистина в тези нелеки времена трудно. Но ние сме тук, за да успяваме и го доказваме с всеки един изминал ден. Да използвам възможността да ви поздравя в аванси за предстоящия прекрасен празник, да ви пожелая да сте здрави, да се усмихвате, да имате много поводи за това и да бъдете удовлетворени от това, което ежедневно правим.